малко. Как стана това? Ти какво си мислиш, че ще стане след като отвориш парти кутията? Това парти почва да излиза извън контрол. Ей, хора, искате ли малко да го спрем? Сериозно ли? Има ли някой, който ме слуша тук? Трябва да спра това парти някак. За да спреш това парти, просто трябва да затвориш парти кутията. Никой не може да спре това парти. О, трябва да побързам. Успях. А сега да почистя.